Здравейте, приятели! Отново съм с вас, аз, Дидо Добрев. Днеска продължаваме темата за водата. В миналото видео разгледахме колко вода е нужно да пием. Надявам се да ви е харесало и да сте разбрали най-накрая колко вода е нужно да се пие. Днеска ще продължим темата с водата и ще разгледаме каква вода е добре да пием. С водата въобще като цяло нещата могат да бъдат и много прости и много сложни. Знаем, че водата има много различни качества. Например, някой от тях. Това е чистотата на водата, единият параметър. Тази вода, която купувате, има такъв един показател – обща минерализация. Това е едното. Второто, това е повърхностно напрежение. Имаме още окислително-възстановителен потенциал, pH на водата, структура на водата, информационна съставляваща на водата. И сигурно има и други. Има хора, с които непосредствено се занимават с изследвания на водата и на нейните качества. Между прочим, вчера си говорих с един познат, който именно той се занимава с изследване на водата и е възможно в близко бъдеще да направим още трета част за водата, а може и други части, където вече ще разгледаме някакви детайли относно как някаква вода, която не е толкова добра за пиене, как можем бързо да я направим по-добра, да променим някакви нейни качества. Днес ще разгледаме все пак как по най-лесен начин, достъпен, без да си играем по 2 дена, да размразяваме още какви ли не процедури да правим на водата, да я направим някаква вълшебна. Ще разгледаме как по най-ефективен начин да получим тази вода, която на нас ни трябва. Без да прибягваме към някакви магически специални действия и някакви много сложни процедури. В миналото видео разгледахме, че водата ни е необходима на нашето тяло, е необходима за две неща. Едното, това са обменните процеси. Нашето тяло, нашите клетки живеят в среда и за живота на клетките е необходима вода. Така, тази вода, специално която е за обменните процеси, наистина има голямо значение какви са нейните качества. Тук особено важно е окислително-възстановителният потенциал и pH на водата. Има различни прибори, които могат да ви произведат такава вода. За съжаление, голяма част от тези прибори са много скъпи. Някои достигат до няколко хиляди евро. Сега има един много елементарен и лесен начин, по какъв начин ние може да си набавим тази вода, необходима именно за обменните процеси. Дали съвпадение, дали не, но водата, която се намира в плодовете и зеленчуците, е практически с идеални показатели, необходими за нашите обменни процеси. Какво означава това? Това означава, че вие, ако през деня консумирате достатъчно количество плодове, зеленчуци и фреш, например, т.е. това е примерно половин-1 килограм плодове и зеленчуци, вие ще си набавите тази вода, която е с идеална структура. Всичките показатели са практически идеални за нашите обменни процеси. Този метод е най-елементарен, хем отделно са храните с полезни вещества, хем си набавяте идеалната вода. Това не е много сложно да се направи. Половин литър фреш или даже 1 литър фреш да изпиете, това не е никакъв проблем. През деня може да го правите. Отделно плодове, зеленчуци, не е нужно някакви огромни количества килограми, половин-1 килограм. Така, другата вода, която ние
необходима, е за работата на бъбреците. Тук каква е основната задача? Основната задача е бъбреците работят като отделителна система. Тоест, необходимо е да осигурим постоянно, в първото видео обяснявах, необходимо е да направим така, че бъбреците да работят постоянно в течение на деня, като постоянно изкарват някакви ненужни вещества от кръвта. И тук няма толкова голямо значение повечето от показателите на водата. Единствено нас ни интересува един показател, който е общата минерализация. Колкото е по-нисък този показател, в дадения случай толкова по-добре. Тоест на нас ни трябва колкото се може по-чиста вода. Защо е така? Защото чистата вода, т.е. на практика идеалната вода в този случай е дестилираната вода. Тази вода, специално като разтворител, работи най-добре, защото задачата на бъбреците е заедно с тази вода да изкара максимално количество ненужни вещества в кръвта, токсини и шлаки. Бъбреците като цяло, основната им задача е да изкарват водоразтворими токсини и шлаки. Което означава, че в дадения случай водата се явява нещо като разтворител. Колкото е по-чиста водата, толкова повече вещества ще изкарате. На практика това е дестилирана вода. Сега, в домашни условия да получите такава дестилирана вода, има установки, монтират се установки за дестилатори, които са по метод на обратната осмоза. Те са малко скъпички, но аз специално съм разглеждал по супермаркетите, които обикновените вериги супермаркети, които ги има навсякъде, във всички градове. Среща се почти навсякъде вода с много ниска минерализация. Не са много тези видове води, но в повечето супермаркети ги има и там е необходимо да погледнете на етикетчето. Е написано, че водата е получена чрез обратна осмоза и в идеалния вариант е най-добре да няма никакви добавки, т.е. нищо друго да не е добавено във водата. Това е идеалната. Има няколко такива води, някои от тях допълнително с водород са обогатени, но като цяло трябва да гледаме общата минерализация да е много ниска и обикновено тези води с много ниска обща минерализация под 50. Те като цяло са получени чрез метода на обратната осмоза. И така, разбрахме каква вода да пием. Вече в следващите видеа може би ще разгледаме разни методики, как някаква не толкова пригодна вода да я направим по-пригодна за пиене, по-добра за нашето тяло. За водата има много. Аз специално не съм толкова голям специалист по водата. Основно се занимавам с храненето и с чистенето на организма чрез различни методики. Затова може с водата да включим и някои от специалисти, които са по водата, те да кажат някои тяхни мнения. И така, надявам се да съм бил полезен пак с водата. Това кратко видео ще видя следващото видео, даже още не съм решил точно по каква тема ще бъде. Ако някой нещо го интересува, може би да напишете някои коментари, какво би искали за какво искате, примерно, някакъв въпрос ви интересува, може да направим за това видео. Добре да е за храненето, не е толкова за водата. Благодаря ви, че ми слушахте. Надявам се да съм бил полезен. Хубава вечер и бъдете здрави и щастливи!